Айде, Коле, ти си. Гледаме господин Годаровски. Действието се развива на Банско, на платото. Главната роля Extremely Rocky дизайнера Колето. Опа, тук заградихме нещо. Само каква стойка, само какво каране. Гор съм от това момче. Леко друса. Финалната част. Дано не се пребие накрая, че ще станем за резил. Дано и аз не се пребия. Of course. Давай. Сега имаш последен шанс да паднеш пред камерата. Айде, няма да се има паднал. И пристигаме на финала, където ни чака най-лудия, най-откачения